Явор Денчев е при нас, както повелява традицията и както обикновено виждаме първо едно любопитно видео, след което започваме с... Пушек, дим, взривове и, разбира се, полезните уроци. Да видим видеото сега. Менопаузата е процес на промяна за всяка жена. Настъпват промени в настроението, хормоните, мозъка и тялото. Обезпокоителната статистика сочи, че голяма част от жените не лекуват симптомите на менопаузата. Темата все още се счита за нетактична и хората предпочитат да мълчат. За щастие, доста известни жени нарушават мълчанието, за да хвърлят светлина върху този естествен период от живота. Една от тях е Анджелина Джоли. Актрисата непрекъснато шокира света с оптимистичния си поглед към живота и естествените процеси в него. Джоли смело заяви преди 7 години, че не иска отново да е млада и че й харесва да е в менопауза. Нейното отношение към здравето може да послужи като пример за подражание. Мишел Обама също не се оплаква, а споделя. В един от епизодите на своя подкаст, бившата първа дама призна за това как е получила изведнъж гореща вълна, докато се е возила в президентския хеликоптер. Обама говори открито и за хормоналната терапия, през която е преминала. Вечно актуалната Опра Уинфри също не пропуска темата. Според емблематичната водеща, жените трябва да говорят за симптомите на менопаузата, за проблемите и за това как все по-млади момичета преминават през различни хормонални осложнения. Аз не знам кой какво признава, обаче ми е направило впечатление, че Явор Денчев и Стефан А. Щерев много добре си говорят по чисто женски теми. Сега ще видим дали е така. Защото сме сърцеведи и разбираме жените, си говорим с тях съвсем от... Не, душеватци не сме. Душеведи сме. Душеведи. Душеведи. Така. Явор е само много хубава тема и трябва много хубаво ни подкача сега Мария. И видяхме във видеото, да, все още се приема за нетактично, но такова така е, да. По хъка-мъкане около тази история, но всъщност. Дай да си кажем открит, прав и разбираем език. Mm-hmm. Какво всъщност представлява тази менопауза и защо въобще не трябва да се притесняваме да говорим за нея? Еле пък ние от този пол. Разбира се. Да, ами може да звучи наистина странно ние мъжете да обсъждаме такава тема, но това е съвсем естествено състояние. Ама не е болесно ние състояние. Толкова дълго говорихме за кърмене. За кърмене, и вие двамата да. Говорихте за кърмене. Така че менопаузата е просто... Съвсем естествен процес, който няма нищо лошо това хората да си говорят, за да не се чувства никой зле от това, че преминава през този период. Това естествено се случва при всички жени. Свързано е с, ако говорим по естествен път, достигната менопауза, възрастово между 45 и 55 годишна възраст, обикновено средната възраст е към 50-51 години и всъщност се дължи на промени в хормоналните нива. Яйчниците вече стигат до един окончателен етап, в който вече не се произвеждат и отделят яйцеклетки. Да. Тоест, това е края на репродуктивния период. Но не е болесно с състояние, mm-hmm. не е нещо, което човек трябва да го изтрани. Макар, че много жени казват, че го усещат така, доста силно да. в себе си, относно тези горещи вълни, и това е съвсем промяна в настроението. Да, резките промени, които ги люшкат. Точно, защото цял живот от пубертета до менопаузата един вид се настроява от човек да се регулира спрямо нивата на хормоните си. В последствие те започват да се променят и трябва да има отново адаптация. И това води до съответните промени, защото хормоните действат чрез различни рецептори, съответно конкретните свои рецептори, действат на различни клетки и тъкани в тялото, камо ли говорики за естрогена, който mm-hmm. Има действие из цялото тяло. И съответно това води до всичките тези промени. Донесъл съм ви едни семенца. Ние мълчим, разбира се, и гледаме умно. Защо? Да. Ами, това са обикновени семенца от маково семе. Така. Те са изключително дребнички, около милиметър и малко. Една яйцеклетка всъщност е 10 пъти по-малка от тези семенца. И всъщност, когато се ражда едно момиче, тя се ражда с около 4 милиона яйцеклетки. И всъщност... Този е въпросният яйчников... резерв? Точно така, добре. Да. Защото те не се произвеждат в последствие. Ето, ние ще се разберем с тях. Така, виж, плахичко обаче. Мисля да ги оставя в тази тема, много добре. Ами не, чакай сега. Има 4 милиона. Ама те 4 милиона, как се казва,
това ще е резерва, който ще се използва за целия живот. За целия живот. Да. Само че, докато се стигне до момента, в който да навлизаме в пубертета, всъщност те се намаляват. Били ги сипал ето тук? Разбира се, точно това искам да направя. Да направим една линия, дай ги цялостно. Ако това са нашите 4 милиона, всъщност от тях около 400 хиляди остават в пубертета. Тоест, 4 милиона, 400 хиляди, това са горе-долу десетина. Да, край, пъти. Няма ги. Ето това е. Като ето тези, всъщност, това, което ще се използва в живота, в активния репродуктивен период, ще са около 400. Значи ще отделим нещо ето такова. Mm-hmm. Сега грубо го правя, хубаво, разбира се. Отдели, за да се вижда хубаво на камерата, моля те. Значи ето толкова се остава всъщност за наистина. Защото когато всъщност започва да се те снимират в едни фоликули, това са обграждащи клетки, които съответно с нещо като шапероните на яйцеклетките, защото в естествения процес на матурация или на съзряване на яйцеклетките и на фоликулите, тези клетки, които ги обграждат, всъщност те имат рецептори за хормони и по този начин те ги съпровождат целият този процес, докато се отделят в лопивите или маточни тръби. И всъщност... Те са, като ги говориш тези неща, ето да ти казвам. Да. Ето ги яйчниците. В яйчниците всъщност се намират тези фоликули всеки месец, съответно, по време на менструалния цикъл, това, което се случва е, че имаме 20, които се активират и започват да нарастват, но единствено една от тях ще бъде яйцеклетката, която ще премине през фалопиевата тръба. И затова всъщност имаме намаления брой. И в един момент можем съвсем математически да изчислим, че тези яйцеклетки или фоликули започват да се изчерпват. Те започват да стават прекалено малко и да не са толкова качествени. И се достига до момента, в който вече не можем да отделяме или то качествени такива яйцеклетки и фоликули, така че да продължи този период и се стига до края на този репродуктивен период. И това води със себе си проблемите добре, дайте с хормони. Дайте да се върнем сега. Тук бяхме в тинейджерска възраст, нали така? Значи, тук се раждаме, тук вижте колко ни остава. Не, виж колко ни остава. Къде отидоха тези? От 4 милиона, от 4 милиона спадаме на около 400 хиляди съответно. И след което... Това? Те не са... Не служат за напред, те се... Губим ги. Губим ги, да. Тоест, разполагаме само с това от всичките... Ето с това. И то е достатъчно, защото от тях реално имаме в изобилие, защото от тези 15 до 20 една излиза и затова остава тази по-малка бройка от 400 активни, които през развитието на жената ще продължат да... 400 плода няма да изкарам. Карам, няма, някого, разбира се, най-много, да. Това е 5, 6, 7, месец. 8, 9, 10. Максимум 11. Не може се. Това не е безкрайно. Но да, но все пак имаме предвид, че продължителността на живота нараства все повече, докато менопаузата остава горе до по едно и също време да се случва. И това е точно заради този брой на фоликулите и на яйцеклетките. И тъй като тези клетки, които обграждат яйцеклетката, са важни за синтеза на хормони, всъщност те са клетките, които синтезират естрогена и прогестерона. Това са половите хормони, които са отговорни за репродуктивното здраве на жената. Всъщност, естрогена играе роли при мъжете, но това е друга тема. Това, което се случва е, че всъщност, когато спрат да се произвеждат или да се отделят яйцеклетки и съответно да нарастват фоликулите, нивата на естроген и прогестерона започват да спадат. Да спадат. Всъщност, принципа, на който се случва това, има една дъга. Искаш ли това да ти го... Да. Искаш ли да си хипофиза? Изповядай. Иде, не искам. Така. Не, аз ти дадох хипоталамус. Добре, няма проблем. Аз ще съм хипофиза. Аз съм яичник. Добре, ако погледнем в мозъка всъщност, ето го нашия мозък, ако го отворим лекичко, ето в тази част тук е хипоталамуса. Ето така ще посочим. Ето го тук. Ето го хипоталамуса. Стой сега, не мърди, за да ни го покажат. Точно под хипоталамуса се намира хипофизата. Ето тук. Това е една много важна жлеза, която контролира доста други области в тялото и жлези. Това, което ще направим сега е, ти в хипоталамуса ще секретираш един хормон. Да, казва се
гонадропин, освобождаващ хормон. Гонадотропин, освобождаващ хормон. Което означава, че сега ще освобождаваме гонадотропни хормони и те се освобождават от хипофизата. Mm-hmm. Сега аз ще си отворя моето оскарско лище. И аз всъщност имам две. Аз имам фоликово стимулиращ хормон, както и лутенизиращ хормон. Добре. И те играят роля всъщност за матурацията на фоликулите. И след това за овулацията. Този фоликулостимулиращ хормон ще накара клетките около яйцеклетката да започне да се размножава, да нараства и съответно той ще стимулира пък тези клетки в яичника. Прогестерона. Ще бъде естрогена. Естроген, да. И в последствие и ще имаме и прогестерон. Имаме, да. Като те играят спомагателна роля, последователно един след друг. Ето тук можем да... Искаш ли? Добре, може да ги подредим. И те се регулират между другото, защото примерно при повишаване на нивото на естрогена пък има обратна регулация върху съответно хипофизата mm-hmm. и върху хипоталамуса, така че да намалее производството на тези хормони и обратното. Ето ти е показалката. Само че в определени случаи това се променя малко парадоксално. Аз да затворя ли мозъка? Ако искаш го затвори, да не му е студено. Така, ако това е нашия цикъл, който е около 28 дни, стандартният цикъл да кажем, разбира се може да е по-дълъг или по-кратък, по средата 14-ти ден е деня на овулацията. Като този 14-дневен период той не се променя. Mm-hmm. Първия период може да стане по-къс или по-дълъг. Но на 14-ти ден, 14 дни преди съответно края на цикъла, се получава овулация. От хипоталамуса всъщност започваме да секретираме съответно хормона, който ще стимулира фоликово стимулиращия. Стефан държи приложение. Не, аз гледам в другия екран много внимавам. Проблема е, че огледам до там. Да, нищо добре. С жълтичкото следим всъщност лутенизиращия хормон и с беличкото е фоликово стимулиращия хормон. Ако забележим, започва покачване в началото, което води и до покачване на естрогена, който е с зеленичко. В един момент започва да... А прогестерон обаче се стои в... Той се стои ниско долу. Ниските нива, да. Той играе роля в следващата част. И всъщност, ако в началото всъщност е менструацията, там се подготвя отново матката за началото на цикъла. Един вид, това си го представяме, тук като правим ремонт, махаме тапетите, махаме всички други неща и претапицираме. И се подготвяме отново, за да стартира цикъла. След което обаче... започва да се покачва естрогена, има един естрогенов пик. И тук е странното, че вместо да има негативен ефект върху фоликулостимулиращия и лутенизиращия хормон, се получава обратното нещо. Има пък отново пик на лутенизиращия хормон. И той е важен точно за разпукването на фоликула, така че да се отдели яйцеклетката в маточната тръба. И всъщност така настъпва овулацията. След което обаче тези хормони спадат и това води до... повишаването на прогестерона, който ще довърши, ако вече съответно ендометриума или това е вътрешната обвивка на... Ти показва, аз ще държа. Добре, благодаря ти. На матката Извинявам се за реакцията си, обаче просто разбираш, гледам него, колко е нелеп в тази ситуация. Ако ще се разменим. Менструален цикъл и фоликулни тръби. То, ако не съм аз, кой ще е? Мотивът ти. И съответно, след като прогестерона продължава подготовката за имплантацията на оплодената яйцеклетка, ако има такава, ако няма, съответно няма стимул, който да продължи нивата на хормоните и започва отново да се повтаря процеса в началото, когато всъщност трябва да се разруши. Аз искам да питам за нещо, но така чисто емпатично. Защо ги боли жените? Просто то е едно свиване, знам, неразположение, не им е добре. Защо боли? Защо трябва да има болка в тая работа? При цикъла, при крампите или при менопаузата? Не, при цикъла говорим. Вълново цикъла сега. Вълново цикъла. Ами аз ти предлагам да се посветим някой път повече на цикъла, за да може да не изгубим време от менопаузата, защото това беше само накратичко. Някой път може повече да поговорим. Всъщност, различни, разбира се, причини, но ако наблюдаваме в момента това, което се случва с тези
този повтарящ цикъл. В един момент нивата на естрогена и на прогестерона ще паднат. Да. И съответно... Искаш ли да хванеш приложението за цикъл, за да обясним по него? Да, благодаря много. Аз ще гледам, обаче, ето, виж как пропускам. Падат естроген, прогестерон. А къде е белега за нервност? Нямаме такъв така, сега. Добре, още не сме тук. Да, ще стигнем до съответно тези реакции. Но тъй като естрогена, ето го естрогена и прогестерона ще са намалени поради факта, че няма да има отделяне на яйцеклетки, това води до доста широки последствия и симптоми, които всъщност усещат тази нервност. Оттам имаме безсъние, горещите вълни. Това е в този период, може би, нали? Ние като цяло няма да имаме повишаване на естрогена, няма да има и съответно и прогестерон. Може този процес да настъпи и неестествено, така да го кажа. Може да е вследствие на операция, т.е. да е премахната матката, да са премахнати яйчниците, тогава този период не е толкова плавен, защото ние говорим за менопауза, когато... Директно се влиза в, да, в менопаузата този... всъщност са 12 месеца след като не е имало цикъл. Тогава вече се води менопауза. А преди това, когато е транзицията, е перименопауза. Тоест периода, в който се нагласят нещата, може да е месеци, може да стигне до 8-10 години. Тоест това може да е много продължителен период. Да. И всъщност тогава е нагласнето спада, постепенния спад на тези хормони. Да. И може би чак в последната година-две е доста по-рязък и тогава много силно се усещат. Докато при медицинска интервенция, при премахване на яйчници и на матка, тогава вече е много рязко, защото изведнъж спадат тези хормони, тъй като няма какво да ги произвежда. Те се произвеждат в яйчниците, до малка степен и в масните клетки и след менопаузата продължава, но там вече естроген е малко по-различен вид. Мисля, че можем да го оставим да не ти пречи. Тъй като се променят тези нива, всичките ефекторни тъкани или клетки на тези хормони, съответно ще имат някакви различни адаптации. Например, тези промени в горещите вълни, загубата на сън, самият цикъл може да стане по-променлив, защото естрогена регулира съответно цикъла. Това се дължат на ефекта му. Ако погледнем, ако си представим, че това всъщност е нашия хормон, той е стероиден хормон. Да, ще вземем клетката. Съответно, когато пътува в кръвообращението, той може да премине директно през клетъчната мембрана и да влезе вътре в цитоплазмата. Там ще се намери рецептор, ако това е рецептора, съответно ще се закачи за рецептора, ето по този начин, и се получава един димер, т.е. той се съединява с още един активиран рецептор. Ето, сега ще го взема. Ето го. И съответно те се захващат или димеризират. При което сега могат да влязат в ядрото, където ще стигнат до ДНК на клетката, ще намерят конкретен участък, който те ще разпознаят, защото има част от рецептора, който съответно разпознава хормона и част от рецептора, който пък ще разпознае конкретна последователност. И по този начин ще се промени експресията на конкретни гени. Ето, може да се разходи по ДНК и да се захване някъде. Като може да има и други ефекти. Виждаме го, да, добре. Случи, но няма проблем, много е тежко в случая. Това е всъщност първият рецептор, естрогенният рецептор е първият рецептор, който е открит за хормони. И доста вълнуващо. Но след това в последствие е открито, че може да се закача и за мембранни рецептори и по този начин да има сигнализация вътре в клетката. Но това означава още, просто те слушам много внимателно, това означава още, че само доказва, че тялото е една химична лаборатория, централа, и какво ли още не? Да, биохимична реалност. Сигнали, възприемане, рецептори. Контрол, промяна, активно непрекъснато всичко. Те са химически посланици, един вид, хормоните. И зависимост от това къде се намират тези рецептори, ще има различни ефекти. Например, в мозъка, който си хванала така или иначе, мозъка е директно свързан не само тази черна кутия, която контролира всичко без да има обратна връзка. Винаги има обратна връзка с ендокринната система и в зависимост от кои части съответно има досег естрогена, ще има промени. Естроген е много важен за мозъка за усвояване на енергия. Тоест невроните
ги стимулира, естрогенът стимулира невроните да горят глюкоза, за да могат да получават енергия. И при менопауза при жените се забелязва, че има повече стареене на тези неврони, което води до съответните проблеми с... С килограмите. Килограмите са всъщност заради това, че започва масната тъкан да се наслагва по различен начин, да се образува. Да, наистина след менопауза може да се увеличи теглото. Вместо да се натрупва отстрани, така да кажем, започва да се натрупва масна тъкан около органите и в коремната и областта на кръста, което води пък до други проблеми. По същия начин и с сърцето и кръвоносната система се получават проблеми, защото регулира се с естрогена и холестерола в кръвта, например, и може да се получи съответно натрупване на плаки. Да. Които да доведат до съответните сърдечно-съдови проблеми, пък и те. Кръвното налягане се повишава, калция също се регулира, абсорбцията и самото ремоделиране на кости, доста си говорихме за това, но остеопороза е един от случаите, в които всъщност се получава, се засилва след менопауза. Да, това, което всъщност се получава е, ако си спомните гъбестото вещество, най-лесно се забелязва и остеопороза всъщност са пори в, или дупки в костите. А ако това е естественото, ако по този начин естествено изглежда гъбестата тъкан, съответно при менопауза и след нея започва да се губи много калций, много костно вещество и съответно по-големи. Да стават по-големи, костите съответно са податливи на повече и в фрактури. По-порести. Да. И в първите няколко години също са много по-силен този ефект. До 60 годишна възраст около 25% от костното вещество може да се загуби. Докато при мъжете е плавен този процес, при жените ние има плато и знаем, плат, че те са облагодетелствани винаги. Да. Само в тази пол. Да не говорим за... Айде. Да не говорим за... Не, да е така. Това е най-страшното нещо. Така, че за това ще говорим много. И колко хубаво стои обаче на фона на яйцеклетка. Либидото също може да спадне. Ще поговорим и за това, уважаеми Денчев, някой ден. Няма проблем. Хихикаме се, ама това е проблем. Мога ли да мръдна? Може, разбира се. Но говорейки за либидото, при жените също може да намалее либидото. Не винаги, понякога се увеличава, защото пък има позитивна страна от това, че някой е в менопауза. Притеснението от това, че може да има нежелана бременност, отпада, защото репродуктивно жената вече не е активна. Това обаче не значи, че не трябва да се взимат предпазни мерки от към сексуално предавани инфекции, защото това винаги може да настъпи. Това е важно нещо да се каже. Но да, в общи линии причината, една от причините либидото да се понижава потенциално е, че липсата на естроген има ефекти върху лигавиците. Тоест, върху самата полова система, съответно, изтънява се лигавицата, става по-суха. Суха, да. Може да се получи протриване, болка, инфекции. Това води до намалено либидо. Да. По същия начин при пикочните пътища е подобно. Еластичността се намалява, съответно, изтънява мускулатурата, която поддържа пикочопровода, също отслабва, защото има ефект не само върху костите. Кегли, да. Не само върху костите, но и върху мускулатурата има ефект менопаузата. Добре, а като ги знаем всички тези неща, не може ли предварително да вземем нещо, което да облекчи тези? Превенцията, да. Превенцията е за остеопорозата, за мускулатурата. Всичките тези неща при една добра хранителна диета, при добър режим на упражнения. Важно е, особено при костната система, до 30 годишна възраст беше натрупването. Стига се един пик, след което започва да спадат нещата надолу. Да. Тоест, ако предварително се засилят тези процеси, така че да се натрупа повече костна маса, съответно от по-голяма, по-голям количество ще намаляваме. Процеса или просто ще облекчим този дискомфорт? Един вид ще го облекчим, защото представи си, ако просто математически говорим, започваме от някакво имагинерно число 50. Започваме да го намаляваме. 25% като го намалим, става една четвърт от него намалява. Ако започнем от число 80, това намаляване ще е по-малко и тогава рисковете от фрактури и други увреждания също намаляват. Тоест, важно е по време на менопаузата да се хранят добре хората, да стоят добре, обаче се имаш предвид. Калци, витамин D за костите, разнообразна храна. Трябва до голяма степен да се намали стреса, защото кортизола се повишава при стресови ситуации. Това пък влияе, съответно има каскади. Йога, разходки,
Владинярски песни. Важно е, важни са разходките и упражненията, които са като танци и ходене. Сякаш казах нещо непонятно. То си е така, реално. Но това, което тръгнах да казвам за мозъка, между другото... Да, пак ще го взема? Да. При това, че невроните всъщност получават енергия благодарение на естрогена, той е важен, и съответно се наблява, че при жените след менопауза количеството на енергия е спаднало. И от зависимост вече в каква секция на мозъка, благодаря ти, можем да говорим за различни промени. Ако промяната е при хипоталамуса, ето го тук, то отговаря за температурния контрол на тялото. Тези горещи вълни, които се случват, немалка степен се дължат на тези промени. Отделно ствола на мозъка пък контролира съня. Невъзможността да се спи, инсомнията, събуждането, освен че може да се дължи на нощното котене, на стресови ситуации и така нататък, може да е благодарение и на това. Добре, господин Денчев, тази малка гадинка, дето е в главата ни на всеки, в края на краища, като ни боли, пием хапче, като еди какво си, взимаме препарат. Ето, пак питам. Без съни, горещи вълни, как да се направи тъй, защото тези горки същества да не страдат от тази гадост? Има немедикаментозни варианти от типа на по-леки дрехи, проветряване, по-малко стрес, конкретни храни, избягване на цигари, на алкохол, на кофеин. Това са неща, които Корена засилват. Корена промяна на начина на живот. Да, или човек може по-отрано да започне тези неща, защото не трябва да, нали, да дойде до момента, в който е големия проблем, за да направим ние промяната. Може превентивно да започнем. Има, разбира се, и хормонално заменящи терапии, които обаче си носят своите рискове. При една преждевременна менопауза, когато яичниците имат невъзможност от много по-рано, не говорим до 45-50, преди доста това по-рано, да. Да произвеждат съответно яйцеклетки и хормони, тогава вече има доста голяма опасност за костите и за други части на тялото, и тези симптоми започват много по-рано, тогава може би една такава терапия била по-подходяща, но това е нещо, което се обсъжда директно с лекар. Айде сега, господин Денчев, и ние, двамата като мъже обаче, така, представители на този пол, да вземем едно отношение към това. Каква може да е, наистина сега сериозно, нашия допринос към това, тъй, щото да не подпомагаме симптоматиката? Никакъв. Как никакъв? Казвам. Да се дръпнеш крачица назад, да сме тихички, да сме пълни с разбиране. Хубаво, това ли е? Емпатични? Да, до някъде разбирането от наша страна на това, на този процес, през който жените преминават, е важен, защото всички тези промени, те не са само физически, те са емоционални промени, амигдалата всъщност в мозъка също контролира това, както и тази, ето тук се намира, както и... Ето тук, да. Замъгленото съзнание, това са всичките тези процеси, те могат да окажат много силно емоционално влияние, да допълнят стреса, който преживява съответно един човек. Значи водете си жените на разходки, купуйте им подаръци, да, и не ги нервирайте. Да, по-малко стресови ситуации, разбиране и въобще говорене за случая, според мен, защото иначе си остава едно табу, една стигма, която се лепва, а не трябва, защото е съвсем естествен мъжете, процес. Мъжете, знаеш колко обичат да говорят, те предпочитат да ходят на риба и да мълчат. Добре, чакай малко. При мъжете също се случва това. Ето се казва андропауза. Да, да, няма толкова изявени, много по-полегато. Да, всъщност и тези промени в мозъка не се наблюдават. На подобни промени. И ние стареем. Ами, така е, да. Само, че при нас тестостерона намалява... Нали, главният водещ хормон за случай, говорки за тези неща, е при нас тестостерона, при жените естрогена. И съответно, тестостерона намалява много по-плавно. И затова не е толкова обозрим и рязък този ефект. Но да, и при нас се получава. Нещо важно, между другото, свързано с деменцията. Има изследвания, които показват, че между другото, деменцията, Алцхаймера, като форма на деменция, при жените е много по-често срещано явление. 2/3 всъщност са жени. Искам да го приключим този разговор вече. Може ли? Но знаеш ли, важно е. Важно е, защото това, което се случва, се смята, че Алцхаймер е възраст, е заболяване на късната възраст. Менопаузата на средната. Но имат връзка. Защото се забелязва, че всъщност се получават едни плаки в мозъка при някои жени, не при всички жени. Рисков фактор е съответно за развитие на Алцхаймер. По време на менопаузата, заради различните нива на естроген. Тоест, ако това е нещо, което може да следи по-утрано и да се взимат конкретни мерки, това може да спомогне за разбирането и
предотвратяване или поне олекотяване на, на това заболяване. При мъжете е малко по-различно, разбира се, тази ситуация. Така че тези неща, тези разговори, тези изследвания водят до други открития, до други важни теми, които могат да се засегнат. Добре, трябва да си кажем довиждане. Какво ще си говорим следващия път? За какво ви се говори? За андропауза. Може и да продължим и съответно, за, ако за цикъл е интересна тема, можем да... Разбира се, че е интересна тема. Винаги е интересно да говорим. Аз го показвам, само че много добре знаете и не се подхилквайте, защото като дойде... Да не дава Господ, да ти вика. Благодаря много на Ява. Добре.